Километража? Така ли? Сега си. Газ. Баща ти ще кара, а? За смеше. За какво сте правила, човек? Аз съм като на филмите. Да, като на филмите, защо? Колко стигнахме? Ама ти оставите страната, той ни ga е натискал както трябва. Наистина. Не, Истината. Наполовина. не, ама никак. Защото на вечер ми стана лошо. На мен знаеш кога ми стана лошо? Когато направи един старт с бършев и дигна 260 и вика... Не, ти не беше А, с. не беше с. Един път направи един старт с бършев. Не, на Триполи. Как се казва, на Мигалов. Не на Мигалов, как се казва. На Пирот. И бършев вика бях зад вас. Беше ама... Слава, бе, какво слава без нещо? Писто ти коне са, ти са писто коне, като кажеш. И колко трябваш да ти? Да върни обратно в бутонира. Разправяш човек. Там къде дава газ и места, може. Ти знаеш кой беше он един? Тя падна долу. Да я правиш като бършеш. Те се удари. Виждаш как е те. Бърше вкарай направо ти. Баба. Как да ни удари? Красноваци.